Какво кара един оперен певец и театрален детски драматург да си припомня днес не само известните сцени по света, но и поделенията, в които е служил, и то без излишна злоба и негативизъм? Това, което ме свързва с хубавите спомени, едно много светло чувство за дните прекарани в казармата, в тъй наречената дивизия в Шумен, тъй като там срещнах изключителни хора, изключителни приятели, и ако днес съм това, което съм, немалка част дължа и на тия хора, които срещнах именно в казармата. В този военен твой период ти си бил свързан и с българската армия, но пък и с радио Шумен. Как по-точно се случи този диалог и по какъв повод се осъществи той? Радио Шумен връзката ми беше единствено тази, че ежедневно го слушахме. Това беше нашия портал към света. По това време транзисторните радиоприемници бяха забранени в казармата и аз имах едно миниатюрно транзисторче, което се събирахме вечер да слушаме, и понеже то беше със слаб обхват, хващахме най-добре радио Шумен. И това ми е основната връзка с радиото. Вече години по-късно съм работил и по професионални проекти, но много-много по-късно след казармата. Цитираше и няколко реплики от ефирна програма на радио Шумен от този период. Не звучаха май на български? О, разбира се, имаше емисия на турски език тогава и бях запомнил няколко фрази от анонса на радио Шумен на турски език тогава, да. Как звучаха те? Мога да опитам, макар че не знам доколко точно казвам нещата, но дикторския глас звучеше така. Бореса София радио Су. Сенди инджиля, отадел де екюзон секис, бе екюзотус, бирмек лерден, българистан тюрклер на Максус, е на зема башка юрис. Дън пьесат. Това беше, най-смешното беше за нас бирсаат. Да разбирам ли, че си научил език, бидейки в казармата в Делиурмана? Не. Казвам го без да разбирам какво точно казвам. Молил съм да ми направят превод. И това в общи линии, слушате радио Шумен на еди какви си средни вълни или дълги вълни. Това е служебния анонс, техническия. Случвало ли ти се да режисираш хората под пагон или да напишеш сценарий за тяхно тържество, докато си бил в армията или след това? Не, специално сценарий не съм правил, но бях кореспондент на вестник Народна армия и почти всеки месец излизаха мои материали, макар и не много големи, не статии и анализи, но за събитията в поделението, където служа, където различни поводи даваха основание да се напишат тия материали. Най-вече културни събития, и до ден днешен мисля, че стои едно пано с графито на сградата на щаба на дивизията, което беше направено от един добрички художник Петко Боев, също войник, беше командирован в поделението. Подобни пана тогава, говоря за 79-та година, едва ли имало дори в щаба на българската армия, генералния щаб, защото техниката с графито не беше много популярна и понеже е трудна, трудоемка, скъпа. Поне моята информация е, че това пано, което беше направено в Шумен, е единствено във военните поделения. Сега вече може би не е така. А като певец случвало ли ти се да си използваш гласа и в армията, или чиновете, които си вземал там, не ти даваха много-много да взимаш думата? Не, в армията всеки знае, че има много строга субординация, единоначалие. Тогава тъй наречените комсомолски събрания бяха тотално режисирани. Общо взето никой не ми е давал думата за нищо, дори по повод да водя тържество, примерно, защото нямам спомени да сме правили някакви тържества специални. И тъй като нямаше отчетлив културен живот в поделението, група войници 4-5 души се събирахме вечер в моята стая, аз в щаба имах стая, четяхме стихове, имаше един, който отговаряше, да речем, за поезия, друг за кино, трети за музика. Обсъждаха се филми, спектакли театрални. По това време гастролер беше, но постоянен гастролер, Богомил Симеонов, който подсилваше трупата на Шуменския театър. И почти не пропускахме спектакъл в театъра, даже бях станал близък приятел. Често се виждахме по центъра с Наско Мандаджиев, ако не се лъжи името, Атанас Мандаджиев или Мандев, беше известен актьор в Шуменския театър. А в това време нерядко водеха военнослужащите под строй на културни мероприятия, на опера, на симфонични концерти, че и на литературни четения. Липсва ли всъщност такава публика днес? Има ли кой да замести хората в салоните? Значи публиката, докарана под строй, не е публика.
Тя е бройка за купени билети. Когато човек не отиде с отношение, с желание на дадено културно мероприятие, съжалявам, че използвам този архаизъм от социализма мероприятие, но имам предвид театър, концерт, оперен спектакъл. Ако не отиде с нужната нагласа и желание, той просто присъства телом, но го няма духом. Така че на мен не ми липсват тия организирани групи, въпреки че в нашия театър понякога идват организирано деца и ученици, като при тях малко или много е разбираемо, че трябва да има някаква организация, особено за най-малките деца, които посещават детските спектакли. Тоест организацията на военните може да бъде прилагана и при по-малка възраст? Тя не е точно военна организация, но това организирано посещение аз го разбирам и оправдавам само при най-малките зрители, защото 30-40 годишни или 50 годишни хора, както ги строяваха, и целият завод отива на театър, примерно, целият завод отива на концерт. И хубави моменти в това нещо, защото вероятно много хора тогава за пръв път са посещавали театър, опера или концерт. Това не дава храна на самите изпълнители, защото безразличната публика е лоша публика. Тя не е публика. Когато има активно отношение, публиката става и коректив, и еталон за изпълнителите. А когато е безразлична, човек няма с какво да се свири часовника.